Казвам се Наталия Киселова, председател съм на 51-то Народно събрание. Избрана бях през октомври 2024 година от БСП Обединена левица. Това е лявата листа в Република България. За пръв път съм народен представител и бях избрана от 11-тия път за председател на Народното събрание. За всеки, който би бил избран от Народното събрание за негов председател, би било сложно, защото имаме 9 парламентарни групи, вече имаме и независими народни представители. И аз се старая първо да спазвам правилата, второ да зачитам интересите на всички парламентарни групи и най-важното, с чувство за хумор да преодоляваме критични ситуации. Ръководството на Народното събрание, освен аз като председател, има и 3 жени заместник-председатели от 9-членното ръководство. Част от комисиите в Народното събрание са с председатели жени и, разбира се, на групите за приятелство и на парламентарните делегации. Там, където е възможно винаги да бъдат представени жените, разбира се, има и председатели на комисии, които са под 30 години. Стремежът е да има възможности да участват по-пълноценно жените. Разбира се, не винаги това е възможно.